Здравейте хора, аз съм Никола И Крис и в днешното видео ще караме отново. в American Truck Simulator. И ако не сте забравили, Штръкнете лайка и бутона за абониране. но без повече да ви бавим, Приятно! гледане. Така, взимаме поръчка от Да. Сега ще видим. Намикил, май, не Сега се ще знае. видим. Ще си харесам. Ето този камион червения ми харесва. Охо, да. Не, този е много От як. Хелена до Мисоула. Не знам дали така се произнася, нямам никаква представа. Да, ние не живеем в американските щати и не можем да обясним. Така, сега зарежда, ще караме, ще се забавляваме и всичко ще е прекрасно. Да. Ако лайкнете видеото и сабскрайбнете Сабскрайбнете, за нашия канал, сте живи защото и здрави. да, нашето мото. Да. Че... Един приятел трябваше да идва, този, който май щеше да се присъединява, но не Но стана. май няма да стане, Няма да така че не се притеснявайте, само Ще ние сме. двамата ще Да. снимаме и да, Той трябваше да идва, но явно не иска. да. И щом не иска, не го караме на сила. Да, не е наш проблем. Той си има негов канал, ако искате може да го видите. Ради Шефа ли? Какъв? Да. Да, Ради Шефа. Няма да го споменавам, защото той като не Нищо не е участва. направил и го тагваме. Много хубав Камион, да. камион, да. Но е. Обаче пак объркахме пътя и както миналия епизод. Трябваше. Но Трябва пак да завиваме. поне този път се усетих от по-рано и сега просто ще обърна по-лекичко. Да. Много Възможно, лекичко. Да, много се извинявам, ама... Да, не сме много добри шофьори. Айде те, какво стана? Ето. Ето, тръгна. Хоп. О. Еми нищо. Дай То ми се 1%. знаеш. То се знаеш. Нямаше как. Сега Да тръгваме. видя дали работят започваме. самите... Контроли. Да. Искам долу в коментарите да пишете, забравих малко светлините. Искам долу в коментарите да пишете дали искате ASMR видео. Пак не ни отговорихте, какво става с вас бе хора? Ай малко, да се Да. стигнем. Все пак искаме да ви забавляваме. Или ASMR видео, или хора. нов Или канал. Нов канал, да. На английски обаче. Да, yes. Yes, please. Май е същия път като миналия, но с нов камион, който е 300 пъти по-хубав от стария. Стария, да. Защото трябваше да возиме... Ето даже сега ще не, няма да ги махна огледалата. Ще видим отвън. Ето но си камиона. як. Мисля, че са две или... Две са. Да. Така че чакаме светофара, докато стане зелено. Тази марка аз не съм я чувал. Фрейгт Хайюне. Да, тях знае. И аз не я знам, така че... Нищо. Не е от най-популярните, но правят много добри камиони в играта. В играта, да. Сега реално и аз не знам. Никаква представа няма. Да, не знаем. Може и да правят шити камиони. Ще видим, ще проверим. Да. Това видео ще го качим в събота, така че гледайте го. Девети. Да, на 9 октомври гледайте ни. Ние тогава ще го поснем това видео, а пък ще направим още едно видео, но ще го качим може би или вторник, Или понеделник. да, едно от двете ще. Не се сме знае сигурни. какво. Да. Тук преминават доста коли. Да, тук има доста движение днес. Ето както виждате, много хора се разминават. И направо... Тук в САЩ
какво да очаквате? Да. Доналд Тръмп пак е президент, така че... Ма той ще започне чак на нова година. януари. Знам, че тогава започва. Не знам как спечели там. Да, той вече не знам колко пъти го избира там. Само и това той е- ли ще е президент? Обама. Пак да го сложат президент. Що не? Защо па винаги трябва да е Тръмп? Защо? Тръмп. Всичко е Тръмп. Да. Не, аз Не, сега не искам нищо да казвам за него, защото Да. мога да страйкнат канала, така че не искам да го правя. Да, не искаме. Не искам да си жертвам. Целият наш канал. И тази наша аудитория, която сте вие, тези, които ни гледате. И много ви благодарим. Вече хитнахме 25 абоната, за което съм ви много благодарен. Лайквате ни доста често самите видеа. На път Макар сме да стигнем 700 гледания с на вашата целия помощ. канал. Да. Тук леко маневри. Вдигаме километри. Извинявам се за лага. Аз може би понякога тези лагове стават, защото ние нали вече сменихме самата Програма. за снимане. Да. И сега е по-различно и е доста по-добре, но така ги направих настройките, че понякога лагва. За което много се извиняваме, пак повтарям. Да. Ние не го правим това нарочно, ние ви обичаме, никога не бихме направили такова нещо. Не го правим за пари, правим го само за забава. И да, Да, това е абсолютно цялата цел на канала. искате ли да ви кажа един виц, който може да сте го чували, но все пак ще ви го кажа. Запознах се едно свясно момиче. Вика ти лаптопа. Не! Знаете ще ли ни страйк- защо? Ще ни страйкнат, не моля те! Ще ни страйкнат и няма да можем после да снимаме Добре. клипчета. Ще ни страйкнат и горките фенове. Добре. И сега ще го кажеш, нали? Сега ще го кажеш. Да те страйкнат тебе. Зуз да те страйкне, па да... Искате ли да ви кажа един друг виц? Един път си заяждах с една майка и викам, искаш ли долу да Страйкнат! поджерне от джикоси? Не! Пак ще страйкне. Няма, бе. Как За това няма. За другото ще ни страйкнат. За другото ще ни страйкнат 100%, но за това няма. Да. Така че. Другото, ако го каже, ще ни страйкнат, ще ни баннат канала, ще ни кенсълнат и ще И няма да гледате нищо. Ще скучаете цял ден. Да. Ето и отвънка. Може Никола да ви каже някой вид, само да не е този, дето щях да ви кажа аз без да искам. И да си кажем чао, ама... Добре, че не го казах. Срещнах се с едно свестно момиче, наричат ни лаптопа. Познайте защо? Не. Да, пишете долу в коментарите. Познайте за какво става въпрос в този вид. Дигаме 76, натискаме газ. И тя на мене устата ме заболя от усмивката ми. Да, той много обича да се усмихва нашия. Аз съм усмихната момче. Опа, тук. Оу! О! Ау! Аз съм добър. Ей, тук някой е спрел. Има. Искаш ли да спрем да помагам, бе? Пичага, баси май. Ще се блъснеш! Ще се блъснеш! Ще И аз имам един виц. Ама мога да го кажа, нали? Няма да ме страйкнат.
момиче да ми пише, когато се прибере. Та, мама е бездомна. Сванахте ли? Пишете долу в коментарите, ако сванахте. Да, и да отговорите на въпроса, дед ви питахме. Я пак повтори, за да чуят гатънката още един път. Запознах се с едно свясно момиче. Вика ти лаптопа. Продължете. Защо? Защото... И натам вие продължавате. Може да го спелуваме и пак няма ни страйкнат. Не. Да, не, пак ще ни страйкнат със сигурност. Тук пак трябва да минаваме, аз сещам се тук вече къде. Vehicle inspection at the nearest wait station. Please go to white and ready to pair. The Bluetooth device is ready to pair. Искате ли да ви спея една песен? Да. Давай, Криси, пей. Йовано, Йованке, край се сетна дениш морита наситен моге те я свира. Не, там не я знам, ама накрая я знам. Сърце моме Йовано. Ето сега и той ще я изпее, Никола. Давай. Не мога. Поне първото. Забравя се. Не бе, Йован. Не си я спомням. Пял съм я преди като малък. Само е това. Йовано. Йованке. Добре, това мога. Йовано. Йованке. Ма повече с чувство. Йован. Той почна на крещи нашия. Йовано. Йованке. Тук се разпяваме, ама Това е 2 часа. за фън. Не, то е 3:19. За фън е това. За вас го правим. Важното е да е фън. Не, ние не сме антистудио, не. Да, важното е да е караме. Да, и да сме добре с обстановката и... Йован! Спри, че вече на хората няма да им хареса, че... Как бе, спе много хубаво. Да, много. Сега гледате ли какво става? Сега ще го бъснеш. Не, няма да го бусна, ама на ония сега ще му се лепкам. Така ще му се лепкам, че направо ще му падат стоповете. Среща ти се дам много свестно, момиче. Нарича ти лаптопа. Познайте защо. Защото започва на Л и завършва на Е. И са 2 думи. Да. Не. Л. Не, даже са 3 думи. Да. Познайте долу в коментарите, защото по-добре да не го казваме ние. Л до... Сега гледате ли, на той ще му паднат стоповете. Л до Т, това е. Л, първата дума. Аре, какво стана, Така малко форс за вас. Дай малко. Дай пак. Дай аз, сега ще въртим. Не. Не бе. Чакай, но с много ниска скорост сме да наберем. Не бе, аз ще кажи кога. И да не се забиваш пак. Ще опитам. Сега дай аз за малко, нали, така да си карам нормално сега. После ще... Виждаш?
сега следващия клип, който ще го качим в понеделник или вторник, Ого. няма да караме доставка, ще караме просто камиона да го видите. Да. Кой? Mercedes-Benz? Или сканят, не знам, ще видим. Дай Mercedes-Benz. Защото миналия клип, когато карахме с Mercedes-Benz, който е първият клип с Mercedes-Benz, Има най-много гледания. Има най-много, да, най-популярно е. И явно това ви харесва и Хайде пак, нека да видим какво ще стане. от вас зависи. Да, не от нас. Уау! Уау! Дай бе! Гледай как се прави! Ляп 10, гледай как се прави! Айде, отиде! Не се прави така. Моето е по-форсирано. Тревър демидж! Моето е по-форсирано. По-рязко е твоето. Как? Я пак. Чакай само да засилим. Да дигнем 160 и тогава. Да. Като вдигнем 160, наляво надесно. А ние превозваме такова, играчки. Тоест, Не. 7% щета на камиона Жал и ми е 4. за всичките дечица, които ще си получат играчката щупена от нас. Да, ние сме пълните идиоти тук. Караме като някакви... Оу! Дай! Още върти! Ето загубихме скоростта, така че. Е! Малко да върнем камерата, че аз нищо не виждам. Нито пък аз. То от мишката се върти, ама какво да правиш? Тук ще направя една простотия, обещавам. Защо? За тях да гледат. Сега гледайте ли какво правя? Глейте! Ооо! Майко! Bad boy! What you gonna do? What you gonna do when I do? Bad boy, bad! Ама тук ще мина имам тук. Е така. О, така е по-хубаво. Айде, готови сме. Чао на всички! И сега тук ще направя дрифт, обещавам. Айде, Гледате ли какво става? айде. Ти ще знаеш как се дрифти. Опитах се, това е важно. Гледай сега как се прави дрифт. Гледай. Я Давай да видим. газ. Давай газ. На къде да завия? Или то не трябва? Е там. Когато Там, трябва. да. Да. До там имаш... Няма... Чакай, дай да пипам педалите. Не. Аз трябва да ги пипам, за да знам как... Това да не ти пука. Bad boys, bad boys. Важното е да се забавляваме. What you gonna do when I come for you, bad Чакай, че boy? идва кола. Не идва. What you gonna Ще do? ни чакаш. What you gonna do? Давай, 3, 2, 1. Дай! Дай ми! Веста, дай ми! Аз не видях какво стана. Мали! Ние се ударихме от... Трейлър демидж, нищо. То вече си е видял. Дай. Чакай, че. Чекай, Джеки Чан. Гледай, ма то блокираме пътя. Знаеш колко ми пука? То никой не му пука. Е, така ще го огъна, ама не ме интересува. Сега, гледайте ли? Сега. Формула 1, бате. Нещо се чува, ама... Айде, ударихме колата. Горките играчки, Криси. Ние сме много безразумни. Абе, да не ти пука. Сега, гледайте ли какво става? Сега. Аз. Не Аз става. много, защото аз много хубаво ли го правя. Дрифт.
назад. Да виж колко е хубав. Не тук, после ще гледам колко е хубаво. Уау! Какво става навънка, бе? Я един момент съм. F1 or pause. Ааа! Ана! Какво щупи? Ние направо тия играчки Ги нокаут. направихме на супа. Ще обърнем този друг вариант. Ааа! Лът, от кога кръст е толкова твърд? Да. Извиняваме се, ама не сме олигофрени, просто правим с кефа. Да. Важното е да е фън, не го стилваме това от Анди Студио. Анди Студио. Така че не искаме после да ни страйкват заради копирайт. Моля ви се, не благодаря. Гледай го той какво прави наше. Гледай го бе как правиш. Не бе, пък. Хотеля! Cold. Ice Cold Power. Чай са. Не съм чупил знака, не съм. Това не си ти. Това не си ти. Това не си ти. Някакъв друг безразсъден шофьор. Да, по-безразсъден от нас, представете ли си? Да, бе, да. Гати. И сега закачваме двете ремаркета, които вече са на миш-маш. Да, вече са на супа. Не знам колко процента, и сега ще ви кажем колко процента. Направо този епизод да го Минахме през 20 светофара на червено, правихме луди дрифтове като пияни. Да, ама за това го правим. Да, Чакайте един момент, само ще ви кажа. 31% на камиона, 7% на товара и 1% щета на играчките. Това е невероятно Ужасно. просто. Невероятно. Да, сега имам уникална идея как да кръстиме това видео. Познайте каква гатанка на Криси. На Криси гатанката. Срещах се с едно много свестно момиче. Наричат го лаптопа. Защо? Защото... Вие решавате. Долу в коментарите напишете защо и ще се видим в някой друг клип. Да. Така че Чао! чао от нас и до нови срещи. Бай! Чао! Чао! Cole Palmer.